Добър ден! Айде, тръгвай сега. Добре, кой сте ви? Какво искате, бе? Ти си новия министър-председател. Добре, защо не изберете някой друг, бе? Абе, няма друг не иска. Ти си. Ма и аз не искам. Ма за теб е късно. Ние сме обещали без министър-председател да не се връщаме. Аз не съм добре. Имам косапат, имам ломбаго и шияс. Няма значение. Няма значение. Ще живееш в резиденция. 10 стаи, огромен хол, бар, климатик. Ужас. Кой ще плаща ток, парно, телефон? Аз нямам такива... Министър-председател не плаща нищо. Все пак да питам жената. Жената ще се съгласи. Коя жена не е съгласна мъже и да стане министър-председател? Не искам да стана министър-председател. Айде, тръгвай да поемеш пост. Вие вървете, аз ще дойда пеша, вие с колата, да не гледат хората тук. Айде, тръгвай, тая държава тебе чака. Капа една държава. Всеки път, като го гледаме, се смея. С това клипче на клуб НЛО започнахме днес на Фокус. Сега в финалния разговор гост ни е Любен Дилов, който включваме от Бургас. Здравейте, на ти или на вие? Не знам вече. Как продължаваме от тук нататък, след това клипче? На ти, разбира се. На ти. Това стана много популярно в социалните мрежи в момента, това клипче, защото някакси с много хумор, пророчески описа тази седмица, в която се изредиха при президента хора от списъка, който беше одобрен, и никой не искаше да става премиер. Оказа се обаче, че Димитър Главчев се е съгласил и в крайна сметка той ще бъде човека, който ще реди сега служебния кабинет. Кажи ми, кое би нарекал българско хайко? То трябва да няма нищо общо с обществения живот. Хайкото е природно състояние, от което съдим и за състоянието на духа. Водяте към думите Това на... е, може би, Водяте към думите на новия шеф на БФС. Ние работим много добре, но хората гледат само резултатите. Как беше? Но хората не го разбират, защото гледат само резултатите. Това не е ли? Това не описва ли тия 9 месеца, които минаха? Да. Това е гениално, но пък аз слушах преди малко господин Василев, който според мен даде една горе-долу справедлива оценка в макрорамките на това управление. Да беше съвсем безмислено. А от гледна точка на политически опит в България, това беше един уникален експеримент, който, за жалост, нашите партньори не издържаха. Сложно инженерно решение, неприсъщо за тези географски и душевни ширини. Такъв тип управление от антагонистични формации. Видели сме го в Германия, видели сме го в Белгия, на други места. За пръв път го видяхме в България. За жалост, той издържа половината на предвидения срок. И се самовзриви. Бяхме се договорили за 18 месеца и изкарахме 19. И се самовзриви. Защо клипчето на клуб НЛО изглежда по-реалистично от това, което виждаме като реален политически сценарий? Не, то не изглежда реалистично. Аз ще ти припомня далеч преди... Просто е забавно. Далеч преди НЛО Константин Ирече казва, че в София се срещат 3 основни типа хора. Бивши министри, настоящи министри и бъдещи министри. Това е 1900 година. Хубаво е. Така че нищо ново под слънцето. Да, нищо ново под слънцето. Едно изречение ми направи впечатление, твои думи. По време на избори първото, което си отива или първото, което умира, е истината. А ние 6 поредни пъти убиваме истината. Защо така се случва? Такава е неорсията. Това 3 годишно загубено време наистина. Няма как да го възстановим. Обаче след времето най-трудно възстановимия обществен ресурс е доверието. И аз мисля, че сега политическите формации ще имат много тежката задача за 1 месец отново да поискат доверието на българите
и да ги убедят, че следващия път ще се справят по-добре. И то в 2 избора, не в един. За жалост от нашите опоненти... за жалост от нашите опоненти не чувам думи в тази посока. Те се затварят единствено в противостоянието на ГЕРБ, което обезмисля всички други задачи, които евентуално биха си поставили. Имаме малко със звука, връща се... Но няма да им давам съвет, те си знаят. По-бавно върви разговора заради звука, който да стигне до теб и да се върне до мен. Но нещо важно, което каза Асен Василев, е за една среща, която е била миналия петък между него и Бойко Борисов, в която е предложено от страна на Бойко Борисов Асен Василев и Мария Габриел да оглавят служебното правителство, което Василев е нарекал научна фантастика. Смяташ ли, че подобен сценарий изобщо е смисъл? Какво мислиш за това предложение? Аз не съм бил там и не съм го чул. Мога да чуя само нещата, които господин Василев каза. Аз му вярвам много, впрочем. Той вчера каза, че алтернативата на неговото управление е латиноамериканска държава. И вижте, само 10 дена са минали от оставката му. Температурата вънка е 30 градуса. Футбола се оправя. Имаме банани по сергиите. Тоест аз съм склонен да вярвам в това, което той казва, че е истина. Щом си склонен да вярваш в това, което той казва, че е истина, Продължаваме промяната, Демократична България казват, че Калин Стоянов не е подходящия служебен министър на вътрешните работи и че също трябва да се внимава и ще си проличи дали ГЕРБ искат да манипулират по някакъв начин предстоящите избори от това, кой ще е министър на електронното управление. Какво би отговорил на подобни притеснения? Асен Василев отговори преди мен, само преди няколко минути, че информационно обслужване правят тези избори. Какво ги притеснява Да, България, които пък те предложиха този министър. Аз ще върна само съвсем леко лентата назад и ще кажа следното. Преди година някъде, по-малко, се разбрахме за едно 18-месечно управление с една ротация. Защо не спазваме това първоначална оговорка? Защо непрекъснато изкачат нови условия? Този министър не ни харесва, онзи не ни харесва. В това първоначално споразумение пише, че министрите се сменят по общо съгласие на двамата титуляри на този кабинет. Академик Денков и госпожа Габриел. Всичко останало, защо го намесваме тук? Условия, меморандуми, принципи. Имаше едно технологично решение, което добро-лошо работеше 9 месеца. Самия финансов министър Василев го оцени като работещо. Защо беше нужно да се срита тази къщичка в името на някакви странни неща? Ама ние видяхме, че от двете страни, като че ли наистина загубени в превода под някаква форма, защото едните казват, другите са виновни, другите казват, другите са виновни, така или иначе. Това защо, като че ли много трудно се намира отговора в тази ситуация. Това, което стана ясно обаче и от думи на Борисов е, че той е предложил да се реши въпроса от това по време на това служебно правителство и от този парламент, въпроса с регулаторите. В същото време, т.е. в следващите няколко месеца, което от Кирил Петков беше отхвърлено. Сега този парламент, който ще трябва да работи в тая среда, трябва ли да реши този въпрос според теб? Ами тук няма трябва или не трябва. Това му е голямата магия на парламента, че хората, които са в него, решават. Аз поне съм настроен по-философски, това заради нашия конгрес на Гергьов ден. Гледам в една по-голяма перспектива и бих искал да ти кажа, че това може би е първият в историята на България парламент, който доста осезателно участваше в контрола на изпълнителната власт. Просто защото правителството беше така сглобено, че всичко, което важно се случваше в България, минаваше и през парламента. Случваше се дори ние да измислим
различни законодателни решения за в една или друга сфера, а пък помоли Министерски съвет да ги внесе, за да не страдат от това, че ги е предложила една партия или друга. И това беше добро. Така че на парламента му предстои тази нелека задача да реши дали ще сменя регулатори точно в този период. Просто това не е лошо, наистина. От промяната на Конституцията, според мен, непрекъсаемостта на легислатурата, т.е. непрекъсаемостта на парламентарния контрол е едно безсъмнено добро решение. Най-малкото няма да имаме отново случай, в който служебно правителство да подпише 30-годишен договор. Видяхме обаче в цялата суматоха, примерно комисията по нотариуса, имаше там една битка за кворум да не се случва. Тоест, ще се размие ли отговорността по теми, които действително вълнуват българите, именно законност в сферата на съдебната система, този казус да се разплете, да се стигне до истинските поръчители на схемите в правосъдието? Аз неведнъж съм казвал, че хубавото на парламента е, че то е мястото, където хората трябва да се сбиват, а не на улицата. В преносен смисъл, разбира се. Защото сбият ли се на улицата, вече нещата са трудно обратими. Що се отнася до тези комисии, които се правят за конкретни разследвания, аз не помня да е имало такава комисия, която да не е катастрофирала в цялата история нова на българския парламент. Просто защото депутатите не могат да занимават с разследване. Не казвам, че следователите се справят много добре, но депутатите определено не се справят. Тогава какъв е смисъл на тези комисии? По-скоро тази комисия... смисъл на тази комисия не е никак малък и ако чуете това, което говорят представителите на нашата коалиция там, то е в механизми и принципи, които са довели до тази ситуация, не в конкретното разследване. Тук, между другото, големи разлики с това, което говори вече 20 години Христо Иванов, няма. Мен живота ми мина с съдебна реформа и за мен това е една от най-забавните мантри на последните 2 десетилетия. Защо забавни? Защото няма никакъв реален репер, който... Веднага ще питам, ти ако си ремонтираш банята, горе-долу имаш някакви репери, кога ремонтът е свършил или напреднал, или нещо се е случило. Ние 20 години нямаме никаква ясна представа кой фактор или кой белег говори, че реформата се случва по някакъв начин. Ето, помните каква драма беше около прокурора Гешев. Ако в банята ми две от плочките... Няма ли вече драма? Ако в банята ми 2 от плочките са нотариуса и Пепи Еврото, със сигурност ремонта ми няма да се случи. Това искам да кажа, че има някакъв реален репер. Ние тук нямаме. Ние имаме непрекъснато говорене, мантри, повторение. Всъщност всички промени, които са направени в законодателството по отношение на съдебната система, доколкото аз знам и доколкото си спомням, са инициирани от Христо Иванов и от тази част на политическия спектър. Тоест ние какво поправяме непрекъснато? Поправяме. Това не е моя тема. Разбира се, имаме прекрасни колеги, Рая Назарян, Радо Чолаков. Те могат да ви изнесат конституционни лекции по това, което се е случва през годините. Аз лично гледам малко повече като журналист и публицист и ако мен ме попитате или ако спрете който иде човек на улица да го пита, ти знаеш ли какво се изразява съдебната реформа, ще се получи наистина по-смешно и от това с НЛО. Мотото на политическата ти партия е по-добре малки и интелигентни, отколкото големи и тъпи. Виждам, че сега се връщате и искате да прокарвате определени закони. Това означава ли, че поначало големите партии са обречени изцяло? Не са обречени, разбира се. В крайна сметка, една от магиите на демокрацията, което е и нейно несъвършенство, че гласовете се броят на количество, не на качество. И затова движение Гергьовден винаги се опитвало да имплантира свои идеи в големите формации. И много сме се радали, когато това се е случило. Ето, примерно с закон за публичност на лобизма не сме успяли, но се надяваме да успеем с признаване на статута на парамедиците, защото това ще е нещо наистина много полезно. Надяваме се да имаме едно специално данъчно отношение към захарните изделия, особено тези за деца и напитки, и приходите един такъв акциз да бъдат използвани само и основно за детски спорт. И имаме такъв тип предложения. Ние не искаме да оправим
движението на Земята и точката на Лагранж да я преместим. Искаме нещо, което прагматично може да се пипне и да се усети на другия ден от хората като полезно. Любо, следващия път в студио, защото така ни се губи темпото в разговора, но беше много интересно. Благодаря за това включване от Бургас. Сега останете с програмата на Нова телевизия.